Здравейте, потребители от VBOX 7, аз съм Знака и това, което виждате тук е моя първи custom map. Така, this map is made by Знака from Bulgaria, have fun and enjoy. Добре, това не си мислете, че съм го изтеглил и само съм сменил табелите. Това ще го видите може би скоро в Minecraft форума. Ще сложа и линк, ако успя да го кача днес във форума, защото ме мързи. Така. Това е една сфера голяма и отгоре има вода, ако се чудите. Затова е така тъмно. Така, в този чест тук има бисквитки, които не ми трябват. Добре. Както виждате в мапа е доста тъмно. Затова, когато почнете да играете, ще ви пусне торчове. А този голстоун, който виждате, си е автоматичен от мапа. Така съм го направил. Добре. Ще преработя дървото. Ще си направя крафтинг тейбъл. Да знаете, мапа може леко да ви лагва, защото има много вода над вас. Това е на повърхността, не е под водата. Где да го оставя? Ей тук. Да скрия too many items. Опа. Добре, тук мисля да си направя къщата. Не, няма с хабакерката. Тук вече трябва да я ползвам. Ако все още не сте разбрали, под вас също има сфера, която ще ви предпазва от излизане, така че да не нарушавате правилата. Аз ако искам мога да излезна, защото когато имам single player command, се я струша и ще излезна. Само трябва да внимавате да не щупите нещо, защото щупите ли едно купче от тези, цялата вода ще се изпи вътре и ще се наводни някъде до половината, тъй че. Саплинги. Яко. Така. Все още се чудя дали да пускам мапа. Ако искате да го пусна, в смисъл да се тегли, да го кача в Minecraft форма, пишете ми. Защото не знам, може да има доста, които ще ме копирати. Тъй, тук явно ще трябва да го запуша отгоре. Така, гадното е, че доста лесно губиш представа за времето. Тъй като не се личи много ден ли е, нощ ли. Няма значение. Така. Аз викам и другото дърво да отска. Така, от това би трябвало повече саплинги да паднат. Сложил съм една бреза и едно борово дърво. Не съм слагал обикновено дърво. Защото едно, че може да не ви пусне саплинг обикновеното. А и пак тези двете някак не знам. Ето, може си ги развъждате. Пък и повече такова. Повече дърво дават тия по-големите дървета. Тук, тръсвам за сега. Така. Крафтинг тейбъл стана вънка. Ще направя печка. Аре бе. Така. Ще сложа. Не, ще сложа 3 дърво. Да се изпече.
Другото ще го преработя. Така. Ще разширя още малко и така навътре. Настрани по-скоро. Аре бе, троши се. Да, и пак не съм изчислил. И май става навънка тъмно. Или се бъркам просто. А не, това е, защото печката да гасна. Вау. Но чакам с нетърпение след малко да се сложа светлина в мизерната дупка. Много пръст събрах, както виждате. Тук съм сложил от всичко по-малко. Глина не съм сложил, но няма значение. Мисля, че няма да е толкова необходимо. Бе, като цяло мисля, че мапа ми е готин. Сега неща се фаля обаче. О, светлинка, светлинка, бързо, бързо. О, вау. Страхотно е. Тук някъде пред къщата ще сложа торч. Така мисля, че няма нужда. Ома гъбе, защо? Това от тъмнината ли е? Не знам. Това ще е много кофти, ако е от тъмнината. Да не растат. Тук е едно и там трябва още... Не, къде беше бе? Да, някъде тук трябва да е. Слагаме светлина. А, то тук има. Ай, карай. Добре, 2 торча му останаха. Workbench-а си се бъркам това навънка. Не, чакайте. Трябва да се направя пръчки първо. Готово. Апгрейднах се. Тук животни не знам дали са спална, защото е доста тъмничко. И зато и сигурно без овце шак. О, кравички. Носа навън за жалост. Божечко! Защо съм затворен тук? Какви тъпи въпроси задавам. Затворен съм тук, защото аз измислих този мап. Идеята ми просто беше такава. Добре, на пяска няма смисъл да слагам торчове, защото по-скоро е тук на това трябва да слагам. Крафтинг тейбъл ще го взема вътре. По-нататък ще видим, може да се пусна да играя на нормал, може би. Странна къщичка имам, наистина. Ще се направя на врата. Готино. На такова луден слаб ще направя. Това го обърках. Чакайте сега, това трябва да е просто и така. И готово. Добре се получи къщата. Ще се надявам скоро да пораснат тия дървета.
Ще направя още 4 торча. Ох, нервя са. Добре. Това го правя само за дръвченцата. Защото иначе не растат. И благодаря ви, че гледахте това видео. Това ще му бъде края. Ще се видим в следващия епизод.